традиция започваме с награждаването на най-малките изпълнители във фестивала. Почетни букети на община Симитли. Борислава Дурлюбска от квартал Дрънкалица. Колективен пакет се дава на малките бабугирчета на село Крупник. Те бяха около 30, мисля. Моля ви! Освободете на малко място да минавате. Разбирам, че искате вие да сте първите, които заснемате всичко, но някак си пречим за има. Ете малки момиче с национални носи от село. Мария Топузова, село Полена. Малкото бабугирче с татко му, което беше от село Железница. Дрънкалица! Браво! Първо място в тази категория журито отреди на село Железница през Тъпулник. Железно! Най-добре е маскирана мечка. Мечките на квартал Радово. Давай, давай, давай. Мой родека! Оранци, оранци, много ще се забавите, айде. Заповядайте. Награда за най-добре маскирано мече, малкото мече от село Черниче. Черниче! Малкото мече! Много малко това мече, бе! Следваща награда, най-добре маскиран мечкар. Нетко Косов, село Железница. Ема толци ми пива! Майки му от Железница! Има нещо и от Железница, човек. Троскови Железница, там погърните проспорото са се събирали. Давайте напред! Награда за най-добра хореография. Квартал Поляните, град Петрич.